ще го принесе. Какво направи? Съблича се, браво. Се свякахо.
Добре ли се качеш? А? Подготовка. Просто там мисля да подкошваш и тази работа. Йо! Кой там са? Дай тук да ти дърво! Yeah.
Нататък му се минава много хъзга, тук не става. Давай, аз се засвивам, там не става. А, бас Евко, аз там си помислях, че минеш. Държ го. Токът паре локомотива. Качайник. Пер... Всички маневри с краката ги научават. Това ти предвидимо на педика. Оп, леко! Ниските ги няма. Ниските ви към ги няма. Какво си обърна? Аз там падах, ставах. Аз съм държени за студио. Ай, техниката се. Е, къп беше там маневра. Давам на гребната страна. Уважава го. Да. И качу му това. Ти здарво, парен. Не, ти не е. Това уйде драпа да е. Там иска гаса. Много пилиш, бе. А, сега там се тръгни. По-масло я караш тая ама, ха? Тайна. Разработка. Карам се, Виктор, не мириш тъй пак, който... Разработка на Ямаха. Та съм смотал, ето скоро. Забелязваш ли? Смотал ли си? Или смотал, или смотал, рекзо карам. То кара си ни пръв по чистки там, а своя някак си ги мисли. Дето стават от колите и си ги налива. М10G. Ма виж как мириш неговата. Да, всички ти миришат гадно. Зачекай си го, е. Изложата. Наскоро, да. Е, ми дали. Сега не бяха виждали това повторение. Синята смърт. Ще че вземи здравето. Сега ще видиш повторение. Сега ще Занеси си го, занеси си го. Е, за кого търпаш, като паше и става? А, няма вече да иди. Войсика няма, ме знам да палиш къде отива. Няма. Единия крак ти става по-дълъг. Виж, да си го запута. Трябва да сложиш два къща да си го носиш нагоре. Трябва едно примка да хвърляш на дървото. А то ти вашето каране ли е? Един метър. Два метра бута ти носиш. Един метър напред, два назад. Хубаво, че каската ти е лека. И пак ти стана тежка. Тя само от ни... Да, ми пари. Това ще го мине. Като детска каска. Дай. Каска е като детска. Yeah.
Угаво са. Не само че. Тя е бе, тази тръжда е от мен.